партия на Бюджетарка Салович, който партия на българските жени посвещава на деня на християнското семейство. В този днешен изпълнен Салович празник, това е създадено на страната на всички част от хора. Аз съм Мити Шумкова и съм председател на партия на българските жени. За мен е истинско удоволствие и чест да ви приветствам и да бе решили на този мил празник. Благодаря ви, че сте тук с нас тази вечер. Благодаря и на очарователните деца в Средна школа Силует. Добър вечер. Каква е връзката между
Това е предмет за голям мащабен, за да научен философски трактат. Аз сега искам да кажа само следното. И това е ключовата дума споделяне. Много е важно ние да споделяме това, което ни вълнува. Да споделяме това, което притежаваме, било по-духовно, било по-материално. Аз приветствам горещо инициативата на партията на българските жени за подпомагане на многодетните семейства и вярвам, че тъкмо с помощта на красотата, на идеалността, на доброто и на човечността трябва да се отбелязва такива достойни, такива свети празници, какъвто е денят на християнското семейство. Споделяне, толкова е важно да споделяме чувства, да споделяме болка, ако искате да споделяме радост, защото народ